културните. И момичето, и момчето много добро. А така, лахо, браво, Ръвчо. Мимито и се плаши. На тая бъга. Гледай. Мими, помогни на Ръвчо, бе. Ръвчо само се бори тук. Ти не помагаш, Мими. Лютак е. Какво нещо е сега като интелигентно живото, всеко си има негов характер. Да. Едно и също съм ги гледал, един и същи собственик, едно и също се храни, ама са си различни. Той това е хубаво. Ако е едно и също, за какво ще ти взимам второ куче? Дали едно имам вече? Нещо различно, да. И гледам да не повтарям породи. Съм взимал някоя порода, гледам нещо друго другия път. Ама си ги гледам до края. Малко почивка. Ръвче,